Вие гледате Zoom с мен Ванчела и знаете къде сме в бекстейджа на X Factor и до мен са красавиците из Вяра. Или с други думи казано, Марио и Виктория. Любовният дует на X Factor тази година. Как се чувствате? Здравейте, страхотно изглеждате и двамата. Благодарим. Ами, чувствам се много добре. Чувствам се страшен. Така трябва да бъда. Да, нямам търпение да почне. Първия концерт бяхме доста, нали, притеснени, но сега ние много по-спокойно и искаме така пак да изпитаме тръпката на сцената. Добре, представихте ли се всъщност, че вие двамата стигате до голямата сцена на X Factor, когато се явихте на кастинга? Много-много силно го желаяхме и може би затова стигнахме до тук. На мен това ми беше целта. За това ми беше цел номер едно и сега имаме друга, но ще видим. На финали май ми усещам така на кристалното кълбо, виждам, че целта ти е финал, така ли е? Да, естествено. Имате ли сценична треска? Всъщност, когато излезахте за първи път на голямата сцена, тук на X Factor, притеснихте ли се? Имаш притеснение, да. Особено на първия път много се притесних аз. Да, няма как. Всеки път е притеснително, но все по-добре. Ние за първи път съм на толкова голяма сцена и няма как, нали... Ако трябва да си изберете една песен, без да ви казват, нали, съветници, какво е подходящо за вас и какво не е, вие си го избирате. Какво искате да представите на публиката? Имате ли решения или? До сега пеем само бавни песни. Искаме да повишим малко адреналина на сцената. Искаме да изпеем нещо по-бързо, по-готино и хората да ни видят в малко по-различна светлина. А като, например, някоя има някоя песен конкретна, сещате ли се или просто искате да забързате темпото? Ами мислим си за някоя песен, но нека да бъде изненада. Да. Значи има вероятно все пак да ги видим на голямата сцена. Има вероятно, да. О, супер. А добре, ако може да направите песен с някой от българските изпълнители или защо не е международен, кой с кой бихте работили заедно? За българските аз с Михаила Маринова и може би Кристиян Костов. Нали, ако говорим за тези по-младите изпълнители. А световен естествено Бионсе, аз не знам кой. Няма кой да. Аз съм абсолютно съгласен за българските изпълнители. Любо, Заки също. Но аз харесвам изключително много Тоше Проевски, който вече не е сред живите. От световните явно няма. Да, няма. Други може би е Чиран също, да. Здравейте, ние сме Марио и Виктория от бекстейджа на X Factor. А вие гледате The Voice TV.